31. Сега да видим хубаво началото така започва. Сега младоженците си връщат предизвикателството и ти трябва да сложиш комато на 31 различни места. Айде, тук ни броим. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, там не там. 20, 28, 29, 31. Браво! Да, тя каза 3. Така, сега, преди да започнем обаче торта, имаме още една за вас. Само команда да асистира тук за изненадата. Стечката и на Марио. И следва един специален поздрав за вас двамата от кумовете. Вече младожениците са готови да режат торта. Видеца не са ви дали обаче, когато ядеш падне на торта, видеца въобще не ти трябва. След че Марио вие вече сте едно цяло и всичко ще вършите заедно. Рамо до рамо, ръка за ръка, за това сега двамата заедно режете отгоре до долу по едно парче за всеки от вас. Хайде двамата. Сега си изберете
Марио, сладка ли е тортата? Много, нали? Кума няма да го питам. Положение се огладняло. Стига толкова. Добре, положение така стига, предавам се. Сега Стефче, стой така мирно и кротко. Марио, твой ред е. Сега, това ни тъпчето. Това е по-малко. По-маличко е, но... Така, сега. Запуши устата сега, защото после ще е късно. Стефче да ти е сладко. Браво, много добре го стой. Се предава. Сега всичко, което е по лицата ви, трябва да изчезне само с устни. Горчиво! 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 Куме, ела да гледаме, кума. Ела да гледаме дали ще се почисти. Горчиво! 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 На ушенцето има, Марио, на ушенцето. Я да видим. Марио, още! Още! Добре, доволни сме, благодарим ви. Да, може малко да се поизмиете, защото след мъничко ще играем получинско хоро.